Медиацията е форма за решаване на спорове, която има дълга практика в много държавите на Европейския съюз, особено в старите демокрации. У нас, за съжаление, извън частта в интелектуалната собственост, където има създадена такава практика, тя не е широко разпространена. Затова, за да отговориме на съвременните условия и на регламента на Европейската комисия, Министерството на економиката изготви пакет нормативни актове през миналата година. Част от тях са изменения на Закон за защита на потребителите точно в частта алтернативни спорове и правилник за работата на съвременните комисии към Комисията за защита на потребителите. С тази правна рамка се надяваме да повишим значително нивото на защита на потребителите, от една страна. От друга страна, дадем възможност за бързи, ефикасни, опростени, евтини способи за решаване на спорове между потребители и търговци, и то с участието на всички заинтересовани страни. Основната цел на създадените вече комисии към Комисията за защита на потребителите е на едно място да се съберат, от една страна, държавните органи, операторите, потребителите заедно с техните сдружения и сдруженията на търговците. Идеята е чрез взаимни компромиси, чрез взаимни отстъпки да се даде едно трайно решаване на спорове, възникнали между търговци и потребители, което да даде възможност да не харчаме толкова пари за дълги, както по време, така и с значителни разходи и съдебни спорове. Секторните комисии, които вече ние сме оформили като органи, и процедурите, които сме създали, се надявам, че заедно ние ще ги направим много ефективни, са основно в секторите, които, да кажа, са парливи. Това са услугите в областта на енергетиката, в вода и канализационни услуги, електронни и пощенски услуги, транспорт и финансовия сектор. Най-напред, безспорно, това е една крачка напред, принципна крачка напред в възможността да бъдат преодолени споровете и различията между потребители и търговци, които се пораждат ежедневно в нашия бит. Принципите, които са в основата на това производство, както и във всяко друго производство, което решава спорове, са свързани с безпристрастността, независимостта, разбира се, експертност, търсенето на справедливост, свобода и законосъобразност, защото именно тук е сърцевината на решаването на всеки един спор. И това, което споменах, то е важно. Помирителното производство е доброволно производство. То няма задължителен характер. Помирителните комисии са независими при осъществяване на своята дейност, макар и да се администрират от комисията, макар и в тях да участват представители на регулаторни и надзорни органи. Към тях не могат да бъдат отправени задължителни указания. Това, разбира се, далеч не означава, че те няма да работят в сътрудничество и координация с всички органи и институции, които имат отношение по един или друг начин в съответните сектори и изобщо към решаването на един потребителски спор. Беше споменато вече, и това е особено важно, че освен национални, комитетните комисии ще решават и трансгранични спорове, като ако вече тук направим едно разграничение по отношение на общите помирителни комисии, това са всички онези въпроси, които могат да възникнат в нашето ежедневие и са свързани с потребителската защита във всички области, по проблеми свързани с гаранционна отговорност, с право на рекламация, с неравноправни клаузи в договори с общи условия, с най-различни видове нелоялни търговски практики, които ние констатираме, и всъщност това е един механизъм за тяхното преодоляване. Общите помирителни комисии работят на територията на цялата страна. Те са 12 на брой в по-големите градове, в всички градове, в които ние имаме регионални дирекции, плюс още 7 града, в които така и в нашата практика сме констатирали, че има по-сериозен търговски оборот. Съответно и по-често могат да възникнат случаи, в които е необходимо да бъде решен даден потребителски спор. Те са в тричленен състав, председател и
съответно представители на заинтересованите страни. Района на действие е територията на цялата страна, но те са със седалище в град София и се администрира дейността им от Комисията за защита на потребителите. В тричленен състав, председател определен от съответния компетентен регулаторен или надзорен орган, представител на Комисията за защита на потребителите, който е призван да защитава в случая потребителския интерес, и представител на Сдружение на търговците, браншовите организации или на съответна камара в въпросния сектор, съобразно предмета на спора. Важно е да се отбележи, върху това ще акцентираме и малко по-късно, че секторните и общите помирителни комисии разглеждат потребителски спорове, след като първоначално потребителя и търговеца са направили опит да решат възникналия спор, но този опит е бил неуспешен. Тогава потребителя, а защо не и търговеца, отнася спора към съответната помирителна комисия и започва помирителното производство. То е безплатно за страните, няма никакви такси за разглеждане на спора. Единствено, ако някой от страните реши да използва процесуален представител или пък да ангажира експерти за допълнително изясняване и се наложи да бъдат извършени експертизи, вещи лица, преводи на документи, тогава може да бъдат направени и известни разходи, които са за сметка на страната, която ги е поискала.